отново на улицата, разгневени от действията на правителството, десетки хиляди румънци протестираха в столицата Букурещ и в други градове срещу остро критикувания план на управляващата социал-демократическа партия за реформа в съдебната система. Освен народното недоволство, плановете за реформи си спечелиха критиката и от страна на Европейската комисия, чуждестранни дипломати и магистрати, тъй като поставят съдебната система под политически контрол и подкопават борбата срещу корупцията. В студиото на България сутрин анализираме случващото се в съседна Румъния с журналистите Владимир Беряно и Мартина Ганчева. Добро утро. Добро утро. Предвидимо ли беше това нещо, което се случва с правителството на Михай Тодосе? Колко месеца? Лятото беше всъщност назначен той за премиер на Румъния и не мина и половин година и вече правителството изглежда, че се клати. Естествено, че е предвидимото, но оказа се, че нещата са много по-сериозни. За какво става дума? То дали е правителство на Тодосе, не е ясно, защото... Кой си вие кардинал отново, Гриндяно? Всъщност Ливио Драгня седи за това правителство, контролира го, той свали предишното без никакви проблеми. Той много иска да е премиер, не може да е премиер, защото е един път осъден за нарушаване на закона за нарушение на... Манипулиране на вота, мисля, манипулиране на гласовете на вота. Всъщност, когато се подготвяше този контрол върху прокуратурата антикорупция, от доста време опитаха миналата година така урболешката с едно нареждане да се променят нещата, излезаха огромно количество население, протести, оттегли се това нещо, сега се прави по друг начин, но идеята е една и съща. Желанието на Ливио Драгня да не влезе в затвора. При него е много просто. Той има опасност да влезе за 10 години в затвора, за много сериозна кражба. Става дума за 27 милиона евро. Има запор срещу имуществото неговото и на още 8 души. Води се дело много хитро срещу организирана престъпна група, защото реално ти не можеш да водиш дело срещу председателя на долната камера на парламента. Той има имунитет. Но когато е в организирана престъпна група с 8 души, които не са членове на парламента, ти можеш да водиш дело и ако го осъдиш, само чакаш да му приключи мандата и влиза в затвора. Докъде обаче, Мартина, може да стигне цялата тази гражданска енергия, която е избухнала вече в северната ни съседка? Има вече отзиви дори от Вашингтон за това, че е обезпокоителна ситуацията, която се наблюдава в политически аспект в Румъния. Да, между другото, Съединените щати размахваха пръста вчера, но е факт, че ноември месец, независимо коя година е, е преломен момент за румънците. Веднага ви казвам, ноември 2014 година, успешният кмет на Сибил Клаус Йоханис след едни масирани протести беше избран за президент. След това отново през ноември 2015 година румънският премиер Виктор Понта подаде оставка заради трагедията в клуб Колектив, а пък през миналата година, ноември 2016, отново след серия протести, Румъния си избра социал-демократите да я управляват. Факт е, че същите тези румънци не бяха доволни от управлението на СДП, но си ги избраха и тук изниква въпроса за този парадокс, който се получава в румънската душа. От една страна румънците не са доволни от управлението на социал-демократите, но ето виждаме пак, че на власт е социал-демократическо правителство. Веднага ви казвам защо се получава така. При изборите за СДП гласува левия електорат, бедните хора, възрастните хора, те са най-много. А младите хора протестират, те не отиват до урните и виждаме какво се получава. Какъв би могъл да бъде резултата, ако погледнем към възможните сценарии? Възможните сценарии са отново Тодосе да се опита да закърпи правителството, както го направи през лятото на тази година. Това обаче ще отприщи нова вълна от протести. За никой в момента не представлява интерес в Румъния да се провеждат нови избори, но за сега виждаме, че нещата вървят натам, към пропаста. Дали Тодосе ще успее да си изиграе картите и този път добре? Аз през октомври си спомням, че свали трима министри, за да си спечели благоразположението на Брюксел.
Очевидно умее да играе тази игра, въпросът е до кога. Май не си спечели благоразположението на Брюксел, защото виждаме, че за първи път, може би от много години насам, Европейската комисия представя един доста по-критичен доклад за Румъния, отколкото за България. Това е един тревожен сигнал. Ето виждаме и реакцията на американците от тази нощ. Така че нещата не се развиват добре. Може би трябва да разсъждаваме и за отношенията по уста президент-премиер. Значи малко не е точно така. Един доста критичен доклад за Румъния. Да, става дума критичен, нека изясним нещата. Румънците са изключително напред в борбата с корупцията. Те са го постигнали, реално са я постигнали и я вършат. Това, че правителството в момента се опитва да връща нещата назад, това е критиката на Брюксел и те наистина го правят, но нещата са много концентрирани, много съсредоточени. Имаме едно ръководство, което е обвинено от прокуратурата антикорупция за корупционна дейност. Крали са. Вярно, че 2000-та година, 2001-та година, за такива дела става дума. Те искат те да не влезат в затвора. Значи тук даже не е толкова философска борбата, колкото тези хора не искат да влезат в затвора. Защото, нека сме наясно, в момента борбата с корупцията е до толкова успешна, че в Румъния корупцията в момента е много по-малка. Ние говорим за случаи в миналото. Затова икономически Румъния е изключително много по-напред от нас. Ама реално по-напред, с по-високи заплати, с всичко. Така какво е. Какво тогава може да се случи от тук нататък? Пак казвам, имаме едно правителство, имаме обаче маса от хора, хиляди, които излизат на улицата и протестират точно заради тази крачка назад, която дава. Точно така. И нещата ще са много ясни. И тук и за изборите не е точно така. Значи на избори се избира, значи те избират някакво управление, което да е икономически валидно, най-подготвено. Вярно е, че Социал-демократическата партия е вероятно най-подготвената да управлява икономически. Проблема им е на тях, че имат корупция, че им са най-корумпирани. Те са били най-много във властта и са най-корумпирани. Трябва да кажем, че хората недоволстват и срещу промените в данъчната система. Естествено. Основание, ако може да взема за малко думата, социал-демократите, когато дойдоха на власт, всъщност в тяхната предизборна програма беше заложено това. Ние ще увеличим заплатите, ще увеличим пенсиите, въобще всичко ще бъде цветя и рози. Да, обаче според новите промени, ето тази седмица те казват, ние още ще вдигнем минималната работна заплата, ще я направим 950 лева, обаче вие сами ще си поемате социалните осигуровки, не работодателите. И този порочен кръг, за който Лора спомена, виждаме го и в социален аспект. Понеже откакто сме в Европейския съюз и сме държава членка, постоянно някак си правим контраста и се сравняваме с северната ни съседка и по евродокладите, и по стандарта на живот. Кажете ни, понеже си спомням един на транспарант от миналогодишните протести, на който пишеше България, запетая, твой ред е. Къде е разликата между енергията на гражданското общество в Румъния и гражданското общество в България? Или може би ние у нас нямаме поводи за протести и промяна на системата? Съжалявам, че ще бъде крайна, но според мен у нас просто няма гражданско общество. Трябва да напълно съгласа с нея и обратното. В Румъния има гражданско общество и аз исках да довърша какво ще се случи. Ще се случи това, че ще тръгнат да гласуват тези закони. Януари месец ще има вече огромни не протести. Не 30, а 300 хиляди сигурно пак ще излязат. Ще стигнат и до милион. Пак ще върнат назад, всичко ще се върне назад и така ще върви. Всеки момент, когато има подобно действие, което е очевидно, в Румъния населението излиза, протестира и връща нещата в нормалния ред. Така ще се случи. А колкото до икономиката им, за съжаление, тези мерки, които въвеждат социал-демократите, те са десни мерки. Това е, вероятно са необходими. Целта всъщност на всичко това е да не изчезват толкова пари от осигуровките. Защото като ги разделиш между работодател и работник, работодателя много често не плаща, изчезват едни пари. Сега искат да ги направят само на работника, но работодателя да увеличи заплатата с толкова колкото беше. Това е плана им. Не е чак толкова неясен и толкова абсурден, както се представя.
Целта е да е по-лесно контролируемо. Нещо това за е финал, ако ми позволите. Да. Преди месец бях в Букурещ и си купих една много сладка книжка. Как мислят политиците, се казва тя. Мисли на най-различни политици, управлявали преди и сега. Ще цитирам само една мисъл. Когато можем, държим на думата си. Мисъл на Виктор Понта, бивш премиер. Благодарим ви за този разговор. Владимир Беряно и Мартина Ганчева, гости на България сутрин.